Млади български художници, чието специфичен артистичен стил формира методично нова естетика чрез винтидж кодиране, дигитален колорит и утилитарна съвместимост събира проекта New Wave Collective. Сега повече за него ще разберете от Дора Дончева, куратор на проекта и един от младите участници в него, Мазурски. Добро утро! Добро утро! Добро! Сега да обясним анонса, който направих. Сигурна съм, че има нужда от това. С две думи започвам превод в ефир, така ли? Ами както се забелязва отстрани, български език вече е отпаднат приложение официално. Всички деца масово чатат с някакви странни такива формули, символи, които нямат нищо общо с лексиката, на която са ни учили нашите деди, нали така? Освен това, дори когато разпознаем някаква дума, тя е със сигурност на английски. И оттам решението за този проект просто беше наложено от реалността. Нямаме избор. Ако искаме да разберем какво се случва около нас, трябва да го знаем и този език. Издадохме се дори речник на новите думи, които от интернет пространството вече навлизат и в ежедневна употреба, а те имат нужда от превод. Имат, особено ако искате да общувате с поколение между 6 и 10 години, абсолютно никакъв шанс да се разберем. Затова трябва да имаме превод в ефир, както и в нашия случай с този проект. New Wave Collective, искам да подчертая на знаещите английски, че става дума за Wave с Ф, което не значи нова вълна. Но всъщност заглавието е една игра на думи и се използва английския жаргон, уличния. И Wave в този смисъл означава, има две значения всъщност, както всяко нещо има няколко лица. Едното е ли, че си много атрактивен, както е много широко разпространена на другата дума cool, или че си страшно неприятен и провокативен. Но всъщност пак си има и друга закачка, че пък е едно понятие, което е минало през вълнените на консумацията, идва от вафа, което е вафър. И в крайна сметка в заглавието, още с него, когато се сблъскаш, има сблъсък от самото начало, става ясно, че е един проект, който има провокативен характер, има ироничен характер и в същото време се поставя някакви сериозни задачи. Каква е била моята задача като професионален случай? Аз с този проект и с поканените артисти регистрирах едно събитие, в което се случва на българската художествена сцена, че се формира един нов визуален език, различен от досега познатите ни, който ползва елементите на съвременния живот, само че ги ползва чрез цитата, чрез едни времена, които са примерно 50-60-та година, 70-та година, само че те минават през трансформацията. И са преведени отново. Да, те са превод в ефир, както в случая, нали, разкодирваме всяка една малка, всеки един малък елемент. И всъщност това, което аз съм забелязала като професионалист и го регистрирам, то се случва постфактум, защото то съществува не от вчера, че аз да го покажа днес. Това са събития, които се наблюдават през последните 10 години, но вече са доста добре структурирани и дефинирани. И авторите, които съм показала, определено правят впечатление в този процес, много ярко присъствие са изградили творческо. Независимо, че някои от тях са съвсем млади, както в случая Мазурски до мен, те са продукт на този процес, който е вървял, докато те се съграждат като творци. Или пък, както Стан Беловски, който е автор, също на млада възраст, но вече с доста изградена сериозна биография. Виждаме в момента и кадри. Това, което виждаме в момента, са работчетата на Борис Праматаров. Това е млад художник, който дойде специално от София. Другото, което обаче искам да спомена, понеже видях, че е запечатано това, което се случва в пространството по материала по телевизията. Всъщност, с този проект, освен че ние регистрираме събития, показваме, че се случва нещо, ние задаваме и въпрос. Това сериозно ли е? Това част ли е от сериозната, високата култура или е поредната вафла чудо? Но в същото време ние показваме неща, които са много широко приети, имат голяма популярност,
много сериозен фен-клуб и имат и изключително добро професионално ниво на изпълнение. Това следва с всичките закони, които налагат високото изкуство. Визуалният език е различен, посланията са провокативни. И просто ние в галерията, екипа на галерията бяхме длъжни да декорираме средата по този начин. Тоест ние разбихме представата за галерийна презентация. Няма го обичайния изискания вид. Тоест стените са, видяхте как. И строгата подреденост. Нищо подобно не е останало. За да можем да бъдем актуални на тази разчупеност в общуването, която предлага тази стилистика. Това е Ясен Сгуровски, който също дойде от София. Един интересен млад художник, който е много известен илюстратор. Занимава се и с анимация. Това са работите на Мазурски, принтове, които са социално-политически ангажирани с изключително силно чувство за хумор. Може би вие ще коментирате своята работа? Да, аз като бях малък исках да стана космонавт, както предполагам всички деца, но нашите нямаха пари да ми купят ракета и реших сам да си построя една е тук. Даже след това няколко и в един момент се оказа, че всички сме космонавти. Но привилегията ни е да дишаме без скафандри, което това трябва да го оценяваме много, защото не знаем до кога още. И намерих начин и време да изстрелям тази ракета от главата си и се получи това. Микс между секс, религия и политика. Това е Мазурски. Какво те провокира точно в тези направления? Секс, религия и политика. Ние сме виждали един подобен проект скоро в нашето студио, но кажи ни първо, че за твоя. Какво ме провокира или по-точно какво ме мотивира да тръгна да правя точно това? Аз тръгвам от поговорките, българските поговорки, пословици и ги смачквам и ги разтягам и ги миксирам и се получава една каша, която е това, което искам да видя аз и по този начин мога да се изкажа върху платното или върху принта, върху каквото и да е и да покажа моя си стил. Някой казва, че всичко си има край, но аз казвам, че салама има два края, така че нещата придобиват такъв смисъл, какъвто ние искаме да им дадем. Много интересно виждане. Винаги питаме за посланието на работата и емоцията, която се влага в нея. Ти какво искаш да предадеш? По какъв начин трябва да започнат да разсъждават хората, защото като че ли това е в основата на творбите ти? Искам да покажа, че най-хубавото и най-великото за изкуството е да кажем много неща с малко средства. Това е моята идея и не искам прекалено много да се усложнява цялата тази система, след като можем дори с една усмивка да покажем какво имаме предвид. Определено усмивката е провокацията в всяка една от творбите, които видяхме и нашите зрители също. Кои са останалите участници в проекта? Участват 7 автора. Мазурски и усмивката на Тошо, заедно с Макхел Анджело. Макхел Анджело, да. От Варна е още Светослав Станков. Един интересен млад автор, който така за първи път бе представен в публичното поле на по-миналото издание на Контемпо. И ще продължим да изваждаме неговия талант да става достояние на почитателите му. Калоян Илиев Кокимото. Това е живия класик на варненското съвременно изкуство. Него няма да го коментирам. Аз не го имах предвид малко по-рано, когато казах за смесването на религията, секса и до някаква степен на политиката. Аз заподозрях, че се визира един наш приятел. Така ли иначе, той участва с много интересна творба. Това една инсталация и една живопис, но няма да ги разказваме, за да има все пак какво да видят и да им бъде интересно на посетителите. Ясен Сгуровски, който споменах, от София. Също от София е Борис Праматаров с неговите малки картонени играчки и илюстрации на футуристичното бъдеще, което ни предстои. И истории носталгични,
весели с чудовища и котки на момичета от 50-те и 60-те години ни разказва Илка Пейчева. Интересното при нейните творби е, че те са върху грамофонни плочи. Тя избира любимата си музика върху винил и рисува тези неща, които и формира музиката като историйки. Това са авторите, които сме представили, плюс почетно присъствие. Ние имитирахме, спекулирахме с част от галерийното пространство и го превърнахме като ирония в Музей за съвременно изкуство, в който е поставен един обект, който е дело на един от най-любимите варненски стрит артисти, но пък не е негова собственост, а е собственост на един от най-големите в момента съвременни български стрит артисти. Този обект представлява един супермен, който е рисуван върху трафопостната и малка кутия, но той е реплика на паметника в София. Всичко това определено си заслужава да се види. Една нова среда, събирате се млади творци, изключително провокативни, всеки с различно виждане върху основната тема, върху която работи. Получаваш ли, провокираш ли се от творбите на останалите участници в проекта, за да твориш? Непрестанно. Провокацията има винаги и постоянно се следим един друг нещата и мисля, че това е нещо хубаво за всички артисти. Да видят какво се случва около тях и да реагират по техен стил към нещата. Неизменно това е едно познание, което се предава по по-различен начин. И от автора, и към тези, които наблюдават, съответно и един така символичен разговор между самите творци. Точно. Комуникация между артисти. На 5 всъщност е стартирало. Старта го давахме официално на 5 с боза и с вафли. Колко тематично. Не съвсем, защото слушахме Мария Калас в същото време. Тоест това, всеки един акт по този проект е свързан с един протест към девалвацията на изкуството като нещо сериозно. Тоест то не е само за забава. Това е средство за общуване, както каза Мазурски, и за предаване на послания. И ние чрез този проект се опитаме да разчупим една стандартна представа, която така профанизира изкуството. Това не е само така да си правим закачки. В този смисъл не можем да избягаме и от един от символите, споменахте го, паметника в София. Какво мисли Мазурски? Аз съм го казала. Това беше нещо, което мисля, че зарадва всеки, отколкото да отекчи или да подразне в България, но в крайна сметка го няма вече, си остана силото пак. Но мисля, че повече неща така трябва да се случват по този начин, защото младите ги е страх да се изкажат, независимо дали е официално или неофициално, но има много такива хора, които им казвам: нека да изстрелят тези ракети вече, да не чакат. Продължаваш обаче да стимулираш млади артисти. Проекти, последните ти гостувания са насочени изключително в провокативни проекти, изцяло с млади артисти. Виждаш потенциала в тях? Да, така ли иначе това е част от стратегията на галерията, да се подпомага изкуството на младите автори. Те са много провокативни, защото те живеят в 21 век, не в 17-18, както са често, нали, са полагат такива естетически модели, а те не са комуникативни. И всъщност аз нямам избор да бъда по-различно от това, което съм, защото работя с тях. Аз ви благодаря много за гостуването. Пожелавам успех на проекта. Ще ви очакваме отново с новите провокативни идеи, а до тогава приемете тази провокация. До 28 юли ще имате възможност да поразсъждавате над всичко от нашия живот, погледнато и пречупено през една друга призма. Заслужава си да го направите. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Останете с нас.